тук. Айде, излизай. Това се цементирал тук. Точно под него е. Едното е там, те излезете около. И това па да не е скалата да бъде, баби, не ще е мръди. Това е скалата основно. Какви са? Възможно скалата да е. Щом се щупи, значи сигурно скалата. Да ме заснемеш ли? Трябва да е един клип, ако има злато. Излезе много яко. Железно злато. Няма да се събере материала от това малко един. Да ти дам моя. Кой ще го ние после? Ще викнеме, че толкова да реагира по-нагоре. Това го отнесем ли няма? Ако въобще нещо да знае. Ръката го ми автоматично бе. Вместо мен. Нищо. Няма никой. Малко. Много сърце. 3 златинки. 3. 4 останаха. Чукни ги още малко. Като ги чукнеш, ще се размножават.